Добър вечер в петък, 19 октомври. Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Вижте водещите теми от деня. Унищожават 120 000 пернати заради птичия грип край Хасково. Предлагат Европейският съюз да намали вносните квоти за земеделски продукти. И още, Европейската комисия улеснява малкия и средния бизнес. Около 120 000 птици ще бъдат умъртвени по хуманен начин в двете ферми до Хасковското село Войводово заради огнища на птичи грип. Епизоотичната обстановка в областта е усложнена. Това стана ясно от заседанието на областната комисия в Хасково. Заразата от инфлуенца е от щама H15. Всички изследвани до сега проби са дали положителен резултат. В засегнатите стопанства се отглеждат патици, милари и птици бройлери. Във фермите се извършва епизоотологично проучване, за да се установи причината за заразата. В една от двете ферми птичи грип е бил установен в началото на миналата година. Досегашните доклади сочат, че стопанствата са изпълнили мерките за биосигурност. Птичи грип обаче може да е проникнал и чрез фураж. Разпространението на болестта е много агресивно. Задействане пакет от мерки, част от които са обособяването на 3-10 километрови зони в радиус от огнищата. Многократни дезинфекции и клинични прегледи са част от другите предприети действия. Продължава и вземането на проби. Потенциално застрашени според специалистите са и други две ферми също за патици, милари и бройлери в село Жълти бряг. В стопанствата там се отглеждат около 10 000 пернати. Няма данни за заболели хора. Заразата се предава по въздушно-капков път. Симптоми при хората, висока температура и главоболие се проявяват до 10 дни. При термична обработка на птичето месо за консумация обаче опасност няма. Европейският съюз трябва да намали вносните квоти за земеделски продукти и стоки, независимо какъв ще бъде Брекзит. Предложението е на евродепутата Момчил Неков. Следващото заседание на Комисията по земеделие и развитие на селските райони към Европейския парламент е на 22 октомври. Друго важно предложение на Неков е преразглеждането на тарифните квоти да става след 2 вместо след 4 години. Оттеглянето на Обединеното кралство от Европейския съюз ще наложи необходимостта от правна защита на европейските производители на селскостопански и промишлени стоки, както и на рибни продукти. Ако след 29 март 2019 година, след напускането на Великобритания, няма договаряне за тарифните квоти, ние попадаме в ситуация, в която ще се наводни европейския пазар. Това е основното ми притеснение по темата. Тоест тук се касае, че ще бъдат засегнати цените, които производителите получават за своя продукт, както ви казах, наводняване на пазарите, изместване на търговията с местни продукти и това ще обърка самия пазар. Така че тук много ясно и обективно трябва да бъдат разпределени тарифните квоти, особено за сектори млечни продукти, местни продукти. През ноември предстои гласуване по темата в Комисията по международна търговия в Европейския парламент. Важно е споразумението по регламента да бъде постигнато преди Брекзит. Момчил Неков даде и друг пример. При говеждото 50% е в Европейския съюз, ЕС-27, и 50% от тези безмитни квоти, които се внасят от Нова Зеландия, отиват за Великобританския пазар. Може сами да видите какво би се получило, ако тези 50%, ако няма споразумение, ако останат за Европейския съюз. Ще бъде наводен пазар и това моментално ще доведе до фалити в Европейския съюз. Все още липсва яснота и сигурност дали ще бъде постигнато споразумение между Европейския съюз и Обединеното кралство, което да влезе в сила на 30 март следващата година. По думите на Неков, това създава несигурност относно разпределението на тарифните квоти. Селскостопанските продукти доминират в списъка на Европейския съюз с 87 тарифни квоти. Месото, зърнените храни и млечните продукти представляват трите отрасъла с най-много квоти. С 11% се увеличил износът на едър рогат добитък от Европейския съюз през първото полугодие. Почти една трета от животните са доставени в Турция, показват данните на Европейската комисия.
Заради влошените макроикономически показатели на Турция, вносът на живи животни през вторите 6 месеца на годината, както и в началото на 2019, вероятно ще намалее, прогнозират от Брюксел. Други традиционни пазари за европейските износители са Либия, Ливан и Израел. Напоследък добри резултати се постигат и в Алжир, Марокко и Тунис, които увеличиха вноса на животни от Стария континент. При преброяването на стадата през май и юни беше установено, че броят на кравите в страните от Европейския съюз с най-голямо производство на говеждо месо е намалял с под 1% спрямо миналата година. Само в Испания, Швеция, Италия и Холандия стадата продължават да се увеличават. Прогнозите за производство на говеждо са за ръст от 1,5% за тази година. За 2019 се очаква стагнация, най-вече заради ниските изкупни цени на месото и затрудненията с фуражите, породени от сушата. Европейската комисия на финалната права да приеме нови правила, които да създадат по-благоприятна данъчна среда за растежа на малките и средните предприятия. Това съобщи председателя на Обединените бизнес клубове. По думите му предстои да бъде вдигнат прага за регистрация по ДДС. Това ще има благоприятен ефект върху бизнес климата в селското стопанство и ще изсветли икономиката. Прагът за задължителна регистрация по ДДС ще бъде вдигнат на 100 000 евро, което е улеснение за предприятията, посочи Веселин Халачев. Европейската комисия ще задължи страните членки да уеднаквят данък добавена стойност. Сега прагът за задължителна регистрация е 50 000 лева оборот за последните 12 месеца. Предстои да влезе в сила и още една мярка. Това е улесняване в целия период и начин на отчитане на точно по ДДС на компаниите, които имат оборот под 2 милиона евро. Това се прави годишен оборот, говорим. Това се прави отново с цел малките и средните компании да не бъдат толкова затормозени с тази огромна бумащина, да бъдат улеснени, защото особено микропредприятие, особено в земеделието, той човек от сутрин до вечер се бори с работата на полето. Той няма това физическо време да се върне и да се борави, да се рови с бумагите, а ако трябва пък да си плаща вече на счетоводна кантора, това ще му струва много и това ще му изяжда голяма част от печалбата. Създаването на единно пространство в Европейския съюз по отношение на ДДС ще намали драстично измамите с него в общността, а те се изчисляват на 50 милиарда евро. Тези нови правила ще бъдат обсъдени на Националния бизнес форум, който се организира от браншовата организация. Основната му тема е бизнес, връзката между бизнеса, наука, образование и работна ръка, което е един от, това са едните от основните проблеми в момента на бизнеса в България и искаме да предизвикаме дебат по тези теми и съответно под темите на този форум ще бъдат именно как се развива малкият и среден бизнес в туризма, как се развива в земеделието и как се развива в индустрията. Експерти ще разяснят и възможностите за финансиране на малкия и среден бизнес. Форумът ще се проведе в края на ноември. Тази седмица ви питаме да се облагат ли субсидиите с данък върху общия доход. На сайта ни и в социалната мрежа може да гласувате в традиционната анкета, а данните ще обобщим през следващата седмица. Един от възможните отговори гласи – да, защото всички субсидии без изключение подлежат на облагане, или не, защото върху парите, получени от Европейския съюз, не се начисляват данъци и такси. Гледате централната емисия новини. Вижте какво следва. Не достигат българските плодове и зеленчуци за преработка. Инициативата Хляб на мира увеличава обхвата си. И още огромни загуби за Украина от забраната за внос на торове от Русия. Трудна година за родните преработватели на плодове и зеленчуци. Заради лошите климатични условия, българската суровина не достига. Фирмите, които работят само с местни стопани, не внасят суровина, а произвеждат по-малки количества.
Консервирани зеленчуци и сладка по традиционни български рецепти, приготвени от първокачествени плодове и зеленчуци. По този начин десетки малки и средни български преработвателни компании се опитват да се наложат на пазара. Работата обаче само с българска суровина зависи от реколтата през годината. Тази година за първи път имаме проблем с суровината, защото много зеленчукопроизводители намалиха обема на зеленчуци, който гледат. Годината беше и много лоша за тях. Изключително малко суровина имаше и на много високи цени, което е разочароващо за нас, защото когато българския зеленчукопроизводител намалява своя обем или пък се отказва да гледа зеленчуци, за нас това е проблем. Какво правите тогава? Как си набавяте суровина? Тогава просто произвеждаме по-малко. За момента не сме внасяли суровина от чужбина, намаляваме и нашите обеми, съответно сигнализираме и на нашите клиенти и потребители, че тази година този вид продукт е произведен в пъти по-малко. Затова преработвателите настояват за по-голяма държавна подкрепа към сектор плодове и зеленчуци. Лошата климатична година носи загуби и за двата бранша. Преработвателите са наясно с една от най-лошите практики у нас. Прекупвачите се регистрират като земеделски производители и изместват реалните фермери от пазара. Ние работим от дълги години с доставчици, които са утвърдени и те са зеленчукопроизводители. Не използваме прекупвач, освен тогава, когато обема е много голям и е необходимо от много производители да се събере голяма продукция, за да я купим и преработим. А вече според мен е добре държавата някакви инструменти да намери за подходящи и да ограничи това изкуствено завишаване на цените на плодовете и на зеленчуците, защото така и продуктите до крайния потребител на изключително високи цени. Консерви и сладка по традиционни рецепти. Това е силната пазарна ниша за българските преработватели. Успехът им обаче е свързан с производителите, които имат нужда от по-голяма държавна подкрепа, защото земеделието е завод без покрив. Малко над 436 000 тона бобови култури са прибрали германските фермери тази година. Това са 28% по-малко, отколкото през 2017, показват данните на Германския земеделски съюз. Още през пролетта стана ясно, че тази годишната реколта ще е по-слаба, след като стопаните определиха по-малко площи за бобовите култури. Най-голям спад, близо на половина, беше отчетен при лупината. Площите, засети с тези семена, са намалени с 20%, а заради сушата и високите температури добивите паднаха с 58%, до крайните 22 000 тона. Фуражният грах отчита минус 20% при реколтата и 17% по-малка площ. Тази най-масово отглеждана култура донесе общо 198 000 тона. На второ място е баклата с 154 000 тона. Това количество с 18% по-малко от миналогодишното. Сравнително най-добре се представила соята, но тя по принцип няма много привърженици сред германските фермери. За тази годишната кампания площите нараснаха с 1/4, а от тях бяха ожънити 62 000 тона. Инициативата Хляб на мира разширява своя формат. Вкусът на провелата се наскоро пета конференция по проекта беше поставен върху сътрудничеството. Вижте подробностите. Два са панелите на конференцията. В първия се представят решенията на правителствено ниво, на земеделските министри и дипломати. Във втората част неправителствените партньори по проекта вземат отношение по същата тема. Тази годишната конференция, пета поред по проекта Хляб на мира, се проведе в две държави, които бяха домакини. Това са Латвия и Естония. В Южна Естония се проведе така конферентната програма, конферентната част на този форум, като фокусът му беше върху сътрудничеството на международно ниво, като се обхваща едновременно и регионалното, и глобалното сътрудничество. Добър български пример за взаимодействие е Националният земеделски форум, една успешно функционираща форма на диалог между земеделските организации и националните институции. Това, което беше интересно за
тази годишната конференция беше, че тя вече се отваря и към други държави, защото до момента единствено партньорите от всички 12 държави, част от източния блок, които понастоящем са членки на Европейския съюз, са партньори в този проект. Тази година имахме и участници от Финландия и Украина, а през януари месец следващата година сме поканени от Асоциация Хляб на мира, която е ръководител на проекта от Германия, да беседваме и да обсъдим бъдещото развитие на този проект. След конферентната част, деловата програма е била продължена от церемония, проведена на границата между Латвия и Естония, където е почетена годишнината от Балтийския път или Балтийската верига на свободата. Оставаме в сектора. Износът на френско зърно към трети страни през настоящия сезон ще достигне 9 милиона тона, предвиждат специалистите от Националния институт за земеделско и риболовно стопанство. Спрямо миналия месец прогнозата е завишена с 250 хиляди тона. С това увеличение износът през новата стопанска година ще надскочи резултатите от предишния период 650 000 тона, а причината за положителната корекция е добрият старт през новия сезон. Само за периода от юли до септември тази година износът към трети страни се увеличил с една четвърт. Доставките в рамките на общността се оценяват на малко под 8 милиона тона, което е с 125 000 тона по-малко в сравнение с септемврийската прогноза. Разликата спрямо изминалия сезон е значително по-голяма, минус 1 милион тона, най-вече заради по-слабата реколта от мека пшеница. От нея стопаните прибраха едва 34 милиона тона, с 2 милиона тона по-малко от 2017 година. При царевицата прогнозите са силно занижени. Заради дългата суша тази годишната реколта ще достигне само 12 при 14 милиона тона през миналата година. В същото време стана ясно, че досегашният земеделски министър Стефан Травер е подал оставка. На негово място президентът Емануел Макрон назначи Дидие Гийом, дългогодишен експерт в агроведомството. Роден през 1959 година, новият министър е член на Социалистическата партия и през последните 10 години беше член на Френския сенат. Загуби в размер на близо 1 милиард долара е претърпяло селското стопанство в Украина вследствие на забраната за внос на торове от Русия. За това алармира Аграрният съвет на Украина в своя публикация. Властите в Киев наложиха забраната върху вноса от Русия най-вече за да стимулират родното производство на изкуствени торове. Планираният ренесанс така и не се случи, а това доведе до големи финансови загуби, понеже се наложи внос на торове от други държави, при това на по-високи цени. Голяма част от украинските стопани не са в състояние да купуват скъпите торове и трябва да се примиряват с все по-слаби реколти. Вместо от Русия, Украина сега внася азотни торове от Казахстан, Узбекистан, Грузия, Полша и Литва. По данни на Аграрния съвет, с първите 8 месеца на 2018 вносът на амониев нитрат от трети страни, с изключение на Руската федерация, се е увеличил 41%, а на уреята с 197%. Експертите отбелязват, че спирането на вноса на руските торове доведе до драстичното им поскъпване на вътрешния пазар, като в отделни моменти цените в Украина са били с 50% по-високи от международните. В традиционната ни седмична анкета ви попитахме, одобрявате ли удължаването на обществените консултации на законопроекта за поземлените отношения. Имахте възможност да гласувате в страницата ни в социалната мрежа, а ето и отговорите. 75% заявяват да, защото това ще позволи прецизиране на нормативната уредба. Останалите 25% казват, че в настоящия си вид законопроектът урежда поземлените отношения и няма нужда от допълнителни обсъждания. Към друго допитване. Какви са очакванията на фермерите в различните части от света за следващата година? Кои са най-големите предизвикателства? Сушата, слабата реколта или трудностите в животновътството? Тези въпроси са в центъра на октомврийската анкета, проведена от Германското дружество за селско стопанство.
За първи път в проучването са включени стопани от Китай. Останалите страни са Германия, Холандия, Великобритания и Бразилия. Европейските фермери споделят, че трудно биха могли да преценят пред какви рискове ще бъдат изправени през следващите 12 месеца. При всички случаи финансовата им ситуация е напрегната. След като сушата през лятото намали реколтата, животновъдите страдат от недостиг на фураж. Стопаните на свинеферми пък са обезпокоени от разпространяването на африканската чума. Изгледите за бизнеса не са особено положителни. В Германия очакванията са паднали до средната стойност от 3 пункта. Това се дължи и на слабите добиви и на трудностите при сеитбата, причинени от сушата. Най-уязвими в момента са маслодайните култури, но липсата на влага може да се отрази и на другите зимни култури, които няма да могат да се развият достатъчно преди настъпването на студовете. Подобни са и проблемите в Холандия. Към трудностите във връзка с сушата се прибавят и нови по-строги изисквания за животновъдите, които трябва да намалят вредните емисии. Британските фермери насочват вниманието си към бъдещата селскостопанска политика след Брекзит. За сега правителството в Лондон обещава да запази субсидиите за няколко години, но те ще бъдат обвързани с допълнителни екологични изисквания. Средни са очакванията на китайските стопани. Най-големите им опасения са свързани с африканската чума по свинете, заради която вече бяха умъртвени голям брой животни. Млекопроизводителите в Китай се оплакват, че тяхното производство не достига до големите центрове, тъй като млечните ферми са в отдалечени региони и това води до много големи транспортни разходи. В Бразилия се радват на нарасналото търсене на соя от страна на Китай, след като азиатската страна спря да внася от Съединените щати. Затова и бразилските производители гледат с голям оптимизъм към следващата година. Нови близо 5 милиарда долара отпуска Американското земеделско ведомство в помощ на селскостопанския сектор в страната. От средствата ще се възползват всички фермери, които са част от федералната осигурителна система, съобщиха от Вашингтон. По думите на земеделския министър, допълнителната подкрепа е необходима заради щетите, причинени на селското стопанство от ураганите, горските пожари, наводненията и другите природни бедствия в последно време. През лятото агроведомството обеща на фермерите помощи в размер на малко повече от 5 милиарда долара, за да компенсира загубите им, произлезли от търговската война с Китай. В момента най-ощетени от ситуацията са стопаните, които отглеждат соя и царевица, тъй като реколтите са много добри и упражняват силен натиск върху цените. Като в същото време износът към някои търговски партньори е в застой заради митнически ограничения. И в края на емисията отново водещите теми от деня. Унищожават 120 000 пернати заради птичия грип край Хасково. Предлагат Европейският съюз да намали вносните квоти за земеделски продукти. Европейската комисия улеснява малкия и средния бизнес. Така обобщихме днешния 19 октомври. Късните новини са в 22 часа и 30 минути. До тогава.